bass. И здравейте хора от YouTube! Аз съм Тетката Гейминг и при мен е Валката Дрифтала и днес ще снимаме на Skywars. Той Валката няма да говори, защото се чува в клипа някакво шумене и не знам. Опа, човече, не. Опа, дали съм при Валката, не се знае. О, съм при него. Не знам. Не сме заедно. Взимаме неща от честа. Добре, взимаме тези неща. Това. И както видите, тръгваме към спална, средата. Няма хора там. Още искам да се направя. Аз имам ли дърво? Няма дърво. Трябва да погледна. Но нищо не пречи към средата. Виждате на тях много по-удобно, но пък над нас може да ни е още по-удобно, не се знае. Аз тръгвам към средата, виждате, запътил съм се. Вадя още блокове. Може и да загубя, защото те са двете с мечо, аз имам само кирка и кола. Така че може да загубим. Но пък не се знае. Може да оживеем, не се знае. Не се знае. О, да, ле. Ма не знаеш, че чакай, аз мога да запаля. Не мога. И загубихме, както видяхте, но пък още може да живеем. Не е болко за умиране. Айде да влизаме. Айде, давай. Скачай! Аре бе, Валка, бе. Така, заедно сме. И както видите, заедно сме с Валката. Защо нямате достатъчно точки? Нямаме точки за кит, но пък не е важно. Хубави неща тази игра има в честа. Добре. Тръгваме към средата. Охо, ха! Умри, бе, че? Ой, тя къде? Няма, Не, леле, човече, не можах да скоча. Айде, умрях. Ето го и Валката. Трябва да скочваме. И айде. 1, 2, 3. Дай, Валка, скачваме. Айде, Валка, yes, заедно сме. Така. О, това мапа е. Не била. Да. Днес качих един клип на Defense Village. Може да започна поредица на Far Cry 3. Не се знаем. Може и на някаква друга игра, може на... Ще видим. Може да има... Пишете в коментарите, ако искате IP-то. Ако искате и да ви кажа... Може да искате да ви кажа прямо на IP-то, откъде я знам. Или пък... какво да играя? Казвайте, аз ще играя. Ваше мнение. Аз си играя. Така че... Как казвате, смених си програмата за снимане, защото OBS е много шибана програма за снимане. Не знам как съм се вързал преди да играя с OBS, но пък сега ми е златно. С Camtasia Studio съм. И е много добре. Ще ми кажете в коментарите дали цепи, ако цепи, ще
сменя програмата. Ще се опитам да справя всичко заради вас. Затова сменя програми. Тази сутрин се чудех половин час какво да направя да спре този лак. И накрая осъзнах, че е било от Camtasia. Не от Camtasia, от OBS. Тук човек, леле, yes. Тим, човече, не бе. Не, бати, аз го моля с Тим, той. Бати, мама. Съжалявам за тези дни, но все пак. Искате. Много добре. Има. Нищо. Никой не набирам тези. Малко съм слаб в PvP-то, във всичко съм слаб на Minecraft. Също не съм играл по време. Добре. Малко сме тук. Тръгна към средата. О, не! Какво? Това се бъгна! Не! Добре, къде е валката? Къде си валка? Къде си ти? Аз скачам. И последно, това е последната ни игра. Мене ще ме пусне на средата. Не, това не е на средата. О, това вече има. Još често други. Добре. Има 3 снежни топки. Добре, вземам това. Лавата, това. Това е последната игра, така че няма много стара. Ако ги бих. Какво? Бати прецакващото! Това беше от този епизод на Minecraft. Ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, дизлайк. Ако не ви е харесал, лайк, коментар. Коментирайте, оценяйте и до следващия.